Господине, как се казвате ви? Христо Георгиев Иванов. Откъде сте? От град Койнария, Плевенско. Преди колко време ви преглеждах? Ами, това беше през август. През август? Да. Как се чувствахте вие тогава, здравословно, когато дошъл? Когато бях дошъл при вас, чувствах се с много тежест и болести в стомашната област. Да, болки в стомашната област. Болки. След това имахте високо кръвно. Бях, обаче високото кръвно сега съм в момента с ниско. Аз питам за тогава как е било. Тогава имаше. Да, бях. Колко беше кръвно? 160 на 100. 160 на 100? Да. Добре. Аз тук открих доста неща, така ли беше? Да, верно беше. Знаете ли вие, че имате камъни в злъчката? Ние не сме знаели. Не сме, това ме очудваше. Защото изведнъж му доте и го водиме на болница, от болницата разбрахме за вас. Подобни. Добре. Кво стана след пиенето на билките? След пиенето на билките, като пишеше, ти стриктно съм спазил това, което е пишеше. И след това почувствах така подобрение до момента. Добре. Колко е кръвното? За сега? Сега някъде съм 130-140, някъде 70. На 90, на 85, тук някъде. Така бе, че това е нормално кръвно вече. За неговата възраст. Да, да. Само притеснение нещо, като се доса може, нали? На всеки човек да се случи. На всеки може. Госпожо, вие как се казвате? Станка Ангела Иванова. Така. Същия ден прегледах и вас. Да, същия ден изпихме, комбинирахме. Как се казвахте ви? Как се чувствахте ви? Ами с злъчката се чувствам по-добре сега. Само с нощи получих едно, защото бех и дигнала сигурно тежко. Добре, вие знаехте ли, че имате камъни в злъчката? Аз преди една година съм разбрала, ама са ми казали, че са оталаджено нещо така. Просто да. Не са ми казали баш както ми казахте ви. Добре, като е дадено билките, какво стана? Ами откато изпихме билките, се чувствам по-добре. Работа, тичам. Колко камъни иска? Ами аз мога да кажа, че съм изкарала 15-16 такива като на зърното от боба. Да. И даже още седа за буркана, ги изложих във вода и тя се изпекова. Аз казах, ще покажа момичето. А той най-напред изсвърли повече такива желатинки. Да. Желатинки, доста. И после той фърли накрая един камък, е такъв. Голям, а другите бяха по да. Манички. Така. Добре. И той се чувства добре. Даже си попихва ръки, кръвници. Да, е нормално. Ама викам да дойдем на проверка, да не видиш. Добре.